Здравейте, уиски приятели! Казвам се Младен, намираме се в уиски бар Калдо с поредното уиски представяне, което, колкото изненадващо е, идва от България. Години наред, всякакви уиски събития, дегустации, срещи ме питат: имаме ли българско уиски? А имали ли сме? Да, знам, че сме имали българско уиски. Да, Black Ram не е българско уиски, това е българска марка, но ето пред мене идва за първи път Исперитус от Исперих. Български сингъл малц, произведен само от български малц, т.е. малцуването си е българска суровина, случило се в България. Бъчвите, които използват, са 200 литрови американски дъб, силно обгорени, а финалът е в бъчви от ром. Доста нетрадиционно за очакванията за България. Това им преди, иначе за уиски индустрията не е нетрадиционно. 43 градуса, много приятна бутилка, много добре са се постарали екипа от Исперих. Капачката, дървена, корк, леко ми наподобява форма и усещане за японското хибики, може би заради тези така стъклени фасети. Нас фасети ли се казват? Сигурно. 80% Добре, нека да си остана така, на тези проценти. Без значение. Важно е какво има вътре. Аз обаче ще обърна още малко внимание на етикета, защото много ми хареса как те са описали детайлно всичко, каквото е нужно, а не каквото е нужно да знаем, но каквото бихме любопитствали. Исперитус идва от смесването на Исперих и Спиритус. Т.е. Исперих града и Спиритус дух. Така че може да го преведем дори духът на Исперих. Ето така много приятно са си го обозначили, дори с старобългарска символика и много хубаво са си го описателно са си го разказали като история. Също така много ми допадна, че си казали, нямаме студена филтрация, няма добавяне на някакви отцветявания. Абсолютно натурален продукт, който отлежава 3 години. Годините са 2021-2024, макар че нали, гледат си месеците, така че погледнато годините са 4, но те си го казали, че това е 3 годишен дестилат. Само 1800 бутилки са произведени, а при мен е бутилка номер 4, което също много добро впечатление ми направи, защото тя си е описана точно бутилката, която е при мене. Така че тези 1800 бутилки, между другото вече са 200, вчера се чу с екипа от Исперих, просто беше любопитно, задавах им няколко въпроса, отговориха ми много бързо и те ми казаха, подготвяме втора серия, а от сега ще са останали само 200 бутилки. Стига съм говорил за външната част на продукта, нека да видим неговата вътрешност, така че как е на здраве на български. Ние все си питаме. Все си питаме. 80% е на здраве. Добре. Цвят. Доста уиски цвят. Силно така карамелено. Нека да видим неговия аромат. Много хубави зрели плодове. Лека бисквита. Далечна шоколадена нотка. Даже по-скоро си направил шоколада на бисквита. Усещането ми е за бренди. Много е странно. Не е в типичното малцово усещане. В бренди насоката, да, рома може би дава това усещане. Коняк, бренди, приятна плодова сладост. Карамелизирани ябълки. Такива червена, хубава карамелизирана ябълка. Така, на здраве! Да го усетиме в неговия български здрав характер, идващи от Исперих. Между другото, нас Исперих, знаеш ли, това е възможното име на Аспарух. Тоест, оттам идва името на града. Така че имаме и връзка с много така древната ни България. Да го опитаме.
Половата нота, която беше на носа, се усеща и в вкуса. Комплексен е. Така хубаво се разиграва в нецето. Държи лека пикантност. Приятна сочност. Не е така тежка, но е приятна. Леко сметаново. Плодовете отново отиват така леко към презрелите. Слива, кайсия, праскова. Обзето летни хубави плодове. Не отиват в тежката гама на конфитюра, държат си по-скоро в свежата нотка. Нека да видим и втората му глътка. Много ще ми е любопитно да се съберем и да направим сляп тест, да сложим 4 уискита, дори от 4 различни държави и спиритус да бъде между тях, защото тогава много от хората, които са предубедени за български продукт, биха били много откровени да си кажат мнението. Може да бъде и негативно, не казвам, че ще бъде положително или не. По-скоро, ако имате такава възможност, вземете си спиритус, сложете си го на сляп тест с приятели, направете го като игра и вижте къде ще бъде като усещане. Мен ми е доста приятно, наистина съм приятно изненадан. Ако имах очаквания за някакъв висок клас, не е висок клас. Ако имах очакване за някакъв много обикновено, не е и там. Мисля, че си е така в много добър баланс са направили. Ценообразуването му е 40 лева. Лично аз си го поръчах от техния сайт. Изперих в онлайн магазините, може да го намерите. Засеках го в Make. Нищо чудно и някои другите онлайн магазини да са го пуснали. Препоръчвам ви да го проверите. Ще ми е много любопитно и втората серия, която ще излезне. Разбрах, че са използвали само 4 бъчви, т.е. 4 200 литрови бъчви. Ако приемат съвети, момчета от Изперих, им препоръчвам да направят малко повече години на отлежаване. Да изчакат, да бъдат малко по-търпеливи. Може би вече са го направили, нали, пък ще излезем след няколко години. Може и така да са процедирали. Така че нека да бъдат търпеливи, за да може да имаме и 5-6 годишен дестилат, който със сигурност ще бъде доста различен от тази 3 годишна версия. Последна глътка, да видя финала, който ми беше така среден, къс среден, с сладка пикантна усещане, но сега ще го потвърда. Задържа се това конячено бренди усещане. Леката пикантност също излиза за финал. Мисля, че имаме така много добра крачка, много добра правилна крачка в уиски общността ни в България. Така че мога да съветя всички фенове да му обърнат внимание. А тук в бара може да дойде да си го поръчате и едно малко, за да му се насладите. На здраве!